dává. Tam dává varen. Черното му бива също. Дето си къмина на оная поляна и завихме на обрат. Тото е, аз винаги като карам гледам дали въпроши е да ни... Направих да заредя... Стартерче.
Врата ми се напълни с сняг. С лед ми и пълен врата. Да. Да не го тако. Да, я ще го тръгна слънце. Ще виж как са топили, да, и виж какво става. Как пак не? А? Чепто не го ли това? Няма, той е в най-тънката си част, той е тук е плосък и тук е става. Ай, бил той не го ли го това? Много работа, човек. Хората правят не спъткат нас. Брачето ми, какво става? И бил май, колко е тя? Пет? Те заминаха. Браво, остава за печката. Нищо не остава. Боже, боже, боже. Как го издържи тук? Ей, там е някоя грида. Само мигдан.